Искам да вярвам, че времето лекува всяка рана, за която Господ каза ми, че трябва да остана. И се молех до последно и се борех за промяна. Творчество, което празнува и всичко е за смяна. А това, което дава ми търпение, е силата на Бога, пази ме от изкушение. Господ даде на живота ми значение. Началото на края го нарекох въведение. В живота някъде измежду другите разбираме, че пътя не е лесен и от думите, които бяха мотивация на лудите да гледат към небето и да мразят само чужите. Поколение с личното си мнение да вярваш, че промяна има, това е невидение. И поклонение пред Бога е смирение. За Божията дума знаеш, това е извинение. Слаб народ, душите бедни, но богати. До вчера бяхме братя, сега сме вече непознати. Но няма резултати, а има кандидати. Празни в душите, няма кой да ги изпрати. Но положението е буря след затишие. Когато се замисля, имам нужда от развитие. Сюжета се променя, ама същото събитие, което сложи края на живота без покритие. Искам да вярвам, че времето лекува всяка рана, за която Господ каза ми, че трябва да остана. И се молех до последно и се борех за промяна. Творчество, което празнува и всичко е за смяна. А това, което дава ми търпение, е силата на Бога, пази ме от изкушение. Господ даде на живота ми значение. Началото на края го нарекох въведение. Живота ме научи да се боря до последно. След това, което искам, и изчезна ненадейно. Зад кулисите и маските е в пъти по-безценно. От това да се покриваме и нищо не е редно. Но това, което правим чрез делата ни, накара ни да виждаме в живота сме белязани. На думи сме доказани, в приказки разказани. Виждат се в очите спомените ни оказнали. Вярата в Бога ключ към ново измерение. За някой ще си слаб, а за други вдъхновение. За кратко време писане и доста откровение. Създадох тази песен, ние кръстих въведение. Душата си оставих и всичко дето имам. Само в 4 минути аз акъла ще им взимам. Много бавя от сърце и душата ми се радва. Господ е с мене, друго нищо не ми трябва. Искам да вярвам, че времето лекува всяка рана, за която Господ каза ми, че трябва да остана. И се молех до последно и се борех за промяна. Творчество, което празнува и всичко е за смяна. А това, което дава ми търпение, е силата на Бога, пази ме от изкушение. Господ даде на живота ми значение. Началото на края го нарекох въведение. Господи Боже наш, да дойде Твоят благ дух и да обърне нашия дух в своите обятия, да изпълни сърцата ни с необятна любов, която показва Твоето присъствие навсякъде, да укрепи ръцете ни във всяка правда и нозете ни във всяка добрина. Благословен си Ти, благословен е Твоето име в нашите души. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин.